Как изглежда косата му? Нали го видя? Забрави. Говори. Пършива, два коса му и половина. Цвят. Пепеляв. А защо си държи ръцете в джобовете? За да има още повече черно. Не бива. Записвам си. Ръцете вън. Как изглеждат? Ръцете, как изглеждат? Нали ги видя? Забравям. Ми ръце. Какво? Ами ръце. Ага, ми ръце. Ногтести ли са? Питам те, дали са ногтести? Може и така да се каже. Два остри ногата. Ако не свива юморуци. Не бива. Записвам си. Ръцете отпуснати. Я да видим сега, как е положението. Хайде де, хвали му всичко. По-бързо де, имам комисия. Така повече ли ти харесва? Не особено, шапката. Темето харесва ли ти? Ще трябва да го изберем. Записвам се. Избелва да теме. Ръцете. Да се отпуснат, хайде! И да се избелят. Записвам си. Избелва на ръце. Какво не е наред? Какво не е наред? Ами ако ги... Ако ги... Сключим? Щом до там сме, така ли? По-нагоре. Още по-нагоре. Стоп! Така е по-добре. Ще се получи. Лайтер. Лайтер. Фенер. Всичко да се обяснява. Превръщица не. Само недомлъвки. Никаква яснота. Превръщица. Що за глупост? Сигурно ли, че няма да каже нищо? Нищо. Нито гък.